Здравейте, приятели, казвам се Христо. Ще ви покажа ябълкови дървета, които в зимните месеци стават храна за животинките. Това са птички от типа на косе-босе, синигерите, брапците. Те даже ето ги къде са приятелчетата дългопашат синигер. Не знам дали ще мога да ги фиксирам. Ето къде е приятелчето. Те ходят на едни такива социални банди и пощят неуморно. Тази ябълка и ябълки, зимна храна, хората са ги създали не за птиците, те са ги създали за тях си. На дива подложка са ашвадисали културно дърво, културен сорт, по-хубав зимен сорт, сравнително с прилични размери, сравнително каквото са имали ги удовлетворява като вкусови качества и най-вече храна за зимата. А вижте дивачката каква ябълчица е хвърлила. Тук, понеже от корен е избило едно ново стъбло, което бие нагоре за светлина от дивата подложка, нека да я наречем условно ябълка киселица. И така нашите предци, защото това дърво не е станало за 20-50 години, нашите предци са създали нещо, което остава за природата и за хората. Това е в един абсолютно изоставен двор. Ябълката, понеже има способност да се самовъзстановява, отдолу отмират клони, които са засенчени, стари. Нагоре избиват нови пичове, които с времето се извиват от тежестта на плодовете и придобиват хоризонтален размер, натоварени с плод, после отново отмират. Избива нови пичове. Това е самовъзстановителната способност невероятна на ябълката. При ябълка го има, разбира се, не при всеки сорт, при круша. Но това дърво, което така нека да е старо, нека да е болно, тук пък хралупата става дом за отглеждане на пилета и други животинки. За много хора кухината в дървото е някаква форма на проблеми на болест. А за животинките това е техният дом. Всичко това започва с мечта, стремеж, умения, способности, съзидателен процес, дейност, която в последствие продължава да дава храна и живот на всеки, който иска да живее, да зимува на това място. Нека да бъде наречено трудно място с труден поминък, трудно иззимуване. Всичко това помага, но някой преди години е задействал съзидателната част от своята човешка същност и е оставил за животни и за хора дърво с плод. Дърво с плод. Желая на всички съзидателен успех!